Намира се в момента в сервиз Майами на Цареградско шосе, защото моите приятели от този сервиз ще ми дадат една подходяща кола, в която ще взема двете жени, майка, дъщеря от Плевен, инвалиди с множествена склероза, и ще изпълня първата им мечта за потапане в морето. Добър ден! Здравейте! Благодарение на приятели, на роднини, ни направиха такива дръжки. Моя приятелка от Канада направи благотворително набиране на средства, за да може да получим максимално да ни е удобно и приятно. Майката ми каза, че имаш мечта да летиш. Да. С какво? Самолет. А къде искаш да летиш? Насякъде. Насякъде по света? Да. Ами, най-така дестинация, която в момента би си искал да летиш в момента. Да, ги пет искам да летиш. В Штати също ми сходи. Еднеше в Европа. Европа, къде си ходи? Насякъде. Като не съм излизала никъде. Второто желание, мили хора, трябва да намерим начин да го изпълним заедно, по някакъв начин. Няма да плачеш. То е вълнение. Кажи ми те, какво имате нужда? Ами, най-голяма нужда имам да ми се стегне кухнята. Искам, нали, да се избият стените, да се разшири, трябва да се изида, нали, отвън терасата, да се сложи нова дограма и да може да минаваме с количките и по-лесно да се придвижвам. Максимално удобство е като за инвалид. Теди и с Симона. Те ще бъдат настанени в хотел Северина, чийто управител е мой най-добър приятел Димитър Страхилов. Добре дошли, заповядайте ви настани. И след това ще се разходим до морето, за да видят двете момичета, морската шия. Теди. Ще влизаме във водата. Все едно се плуваме. На събитието. Това е хотел Северина, в който са настанени Теди и Симонка. Тук е много приятно, спокойно, чисто, зелено. И чакаме всеки момент Теди и Симона закуска. Ние току-що се прибрахме от морето. Изморени. Вировите са изморени. Да. Но щастливи. Щастливи ли сте? Да, много. Много. И аз много се радвам. Много благодарим на всички,
На всички участници в сериала. И аз благодаря на всички и се радвам, че бяхме заедно. И се надявам след това видео някой да може да поема щафетата за останалите неща. Като ще помагаме и ние.